Здравей, Майнкрафт! Това е едно клипче за кандидата ми за Warcraft. И ти си категоричен, че искаш свят на Майнкрафт и аз имам само този. Всъщност този го пуснах вчера. И не те спомня. Защото моят най-развитие си го загубих. Също вчера, на който имах Iron Golem Farm, имах Enderman XP Farm, Slime Farm имах, такъв на 10 етажа имах много по-готини работи, но го изгубих. Излязах в Майнкрафта, не мога да сля. И да, това е сетът. Живея в най-добре там. Това спане за да ползвате, защото не знам дали се спамват мобове на мицел. Май не. И да. Инструменти, 16 лева трябва за нещо, нямам и enchanting table. И нямам кой ти покривам. Да. Това е всичко от света. Това го започнах вчера. Вчера само се направих къщата, не се направих на това. Да. Няма какво друго да си покажете, така че ще да мога да включа по-води